47 взривени мечти от София Григорова. Взривените мечти пречупват волята. Взривените мечти убиват вярата. Ти казваш, че не си воювал. Не помниш да си бил на служба. Забравил си. Воювали сме заедно. Минираха полето и ни пуснаха въоръжени само с мечтите си. Там някъде в светлината трябваше да бъде краят. Целта, която оправдава средствата. Наградата – Светия Граал. Надеждата да се спаси. Вървяха в редица, поставени ръце върху сърцата си, събрани в себе си, готови за победата. Развяли над глава мечтите си. Какви мечти? Красиви, смели, свежи, силни. Вречени вървяхме. И бяхме много. Страшно много. Но колкото да приближаваме към светлината, където трябваше да